Борбата с тютюневия дим през последните години обединява усилията на различни хора и институции. Сред тях са и студентите на Медицинския университет Варна с тяхната ежегодна кампания за вредата от цигарите и начините за отказване от вредния навик. Това е кампания, свързана с Световния ден за борба с тютюнопушенето, който е на 31 май. И АСМВ за поредна година организира тази кампания съвместно с РЕЗА и Варна, както и с Дружеството по белодробни болести. Нашата цел е да покажем на хората основните заболявания, за които тютюнопушенето е основен рисков фактор, начините, чрез които могат да откажат цигарите и естествено да им покажем стойностите на нивото на въглероден оксид, белите дробове, като съответно могат да разберат дали те са над нормалните граници или са на границите. В рамките на кампанията студентите замерваха нивото на въглеродния оксид в белите дробове на доброволци, които искат да се информират за рисковете за здравето си. Има много млади хора с много над нормалните стойности. Това обикновено ги стряска, защото много от тях не подозират какви рискове крие тютюнопушенето. Голяма част от тях започват да пушат още от най-ранна детска възраст, като тинейджери, защото смятат, че по този начин намаляват стреса или че се вписват по-добре в обществото, без да осъзнават рисковете, като в последствие вече на още млада възраст, те имат редица проблеми. Не пушач съм, много рядко си позволявам по една-две цигари. Запознат ли си с вредата от тютюневия дим? До голяма степен, да. Белия дроб, зъбите, потентността. По колко цигари пушиш на ден, каза, че си пушач? Средно 6. А не те ли притеснява вредата от тютюнопушенето? Притесняваме, но всеки си прави избор за себе си, така че да. Предполагам, че още не съм усетила дълготрайната вреда от цигарите и затова не съм се притеснила толкова. Според данни на Европейското респираторно дружество, всяка година 700 000 европейци умират от тютюнопушене. То е причина за развитието на редица белодробни болести. Тютюневият дим съдържа повече от 4 000 химични съединения, голяма част от които са токсични и канцерогенни.